Proximity туризъм, географска близост, както споменахме в предишното видео, е едно от основните предимства на туризма в близост, че той е устойчива альтернатива на традиционния туризъм на дълги разстояния. Туризмът наблизо е известен също като престой и това е практика, която се състои в пътуване близо до ежедневната среда. Пътешественикът може да преоткрие място по различен начин, като организира различни туристически дейности, живее необичайни преживявания и отговаря на нуждите от почивка от ежедневието, докато остава в средата не толкова далеч от дома. Става въпрос за превръщането на обикновеното в необикновено. Ключов елемент е осъзнаването, че пътуването близо до нашата база е еднакво ценно и възнаграждаващо като далечни туристически преживявания. В този случай туристът вече е повече или по-малко запознат с околната среда и може да е трудно да го изненадате. Ето защо валоризацията от дестинациите може да изглежда трудна. Важно е да знаете как да подчертаете активите на посещавания район по оригинален начин, за да привлечете вниманието на близкият пътник, екологична устойчивост и туризъм наблизо. Нарастващият брой туристи сега представлява близо 60% от пътуванията с самолети и емисиите от транспорта са една от основните причини за замърсяването на въздуха. С парникови газове, в светлината на климата, промяната трябва да преосмислим начина си на пътуване. Добре известно е, че полетът генерира повече въглеродни емисии, отколкото средностатистическият човек в много страни по света произвежда в цяла година. Когато турист пътува на кратко разстояние до местна дестинация, с кола това означава значително намалено замърсяване на въздуха в сравнение с пътуване до друга държава със самолет, например. Туризмът на близост означава, че пътуваме по-малко, използваме по-малко транспорт, по-устойчиви средства за пътуване и по този начин намаляваме нашият екологичен отпечатък. В същото време туризмът на близо разчита на малки предприятия, предлагащи услуги, базирани на местното природно и културно наследство. Туристите са разпръснати и е по-малко вероятно да генерират пренаселеност или оказване на голям или по-малък натиск върху капацитета на определената среда. Финансова устойчивост и туризъм. Наблизо устойчивостта ни казва да търсим баланс между екологични, социални и икономически аспекти. Туризмът в близост, освен че е по-устойчива алтернатива за околната среда, това също означава нови възможности за развитие на туристическите компании. По време на пандемията те бяха принудени да разнообразяват туристическата си оферта и за мнозина туризмът наблизо се оказа решението да останат в бизнеса. Въпреки ограниченията за пътуване, хората все още се нуждаеха от туристически преживявания и изследването на място наблизо за няколко дни, близо до природата, се превърна в едно от най-атрактивните опции. Беше времето на малките предприятия, които са дълбоко вкоренени в туристическата дестинация на онези компании, които предлагат екотуристически продукти или продукти базирани на местното природно и културно наследство. Те не допринесоха за пренаселеността и предложиха висококачествени преживявания за туристите. Това помогна на много от тях да оцелеят в трудния период. Тези, които се възползваха от шанса и насочиха маркетинга си към собственият им регион, е по-вероятно да останат в бизнеса по време на пандемията. Това беше и възможността туристите и туристическите компании да се запознаят с фактът, че пътуването близо до дома е еднакво ценно и възнаграждаващо, както и далечното туристическо преживяване. Беше време, когато стана съвсем ясно, че има потенциал в туризма наблизо и може да допринесе за финансовата устойчивост на МСП в туризма. Сега, след като ограниченията за пътуване се премахнат и туристическите компании са изправени пред ново предизвикателство. Туристическите услуги в близост се конкурират с възможностите за пътуване на дълги разстояния, налични на пазара.
При настоящите обстоятелства може да се зададе въпросът, ако туризмът наблизо е решение само по време на пандемия или е жизнено способен маршрут в дългосрочен план. Предоставянето на туристически услуги, както за чуждестранни, така и за местни туристи, е може би най-жизнено способният маршрут за много МСП в туризма. Това би означавало разделяне на техния целеви пазар на два сегмента – туристи на дълги разстояния и туристи на близо. За да насочите всеки от тях с различни съобщения и дори различни туристически услуги. Ако туристическите компании могат да сегментират своите пазари в двете категории, те могат да диверсифицират и разширят своето портфолио от клиенти, избягване на зависимостта само от една категория туристи, чието желания и нужди могат да се променят. С многосегментния маркетинг те са по-способни да издържат на колебанията в търсенето на една категория туристи, ако другата категория е с тенденция нагоре. По този начин компаниите могат да намалят риска си и ще имат способността да се адаптират към промените на туристическия пазар и търсене и имат конкурентно предимство. Двете туристически категории могат да бъдат доста различни и изискват различен подход с персонализирано послание. Посетителите на близост имат по-добро познаване на социокултурата, средата и следователно по-голямо търсене на качество, услуги и продукти. Те търсят голямо разнообразие от дестинации и дейности. По-малко задръствания и предлагането на продукти и услуги трябва да бъде много разнообразно, за да отговори на това търсене, тъй като дестинациите са по-близо сухопътният транспорт. Се използва по-широко, цената на пътуването е по-малко и това позволява на различните групи от населението да могат да пътуват. Комбинацията от тези характеристики означава, че социалният състав на туристите е много по-широк и разнообразието търси нови различни видове изисквания. Туризмът в близост е по-малко географски концентриран и по-добре разпределен върху определена територия. Дневните разходи са по-ниски, отколкото за международен туризъм и ефектът от купуването от местните позволява реално регионално развитие и икономически растеж на общностите. Туризмът в близост може да допринесе към иновациите в разработването на нови дестинации и нови туристически услуги. Може също да допринесе за премахване на местната бедност, да генерира заетост и икономически растеж, надстройте инфраструктурата и облекчете натиска на пренаселеността. Може да помогне за справяне с сезонността в регионите, които същевременно разпръскват туристите към по-малко посещаваните селски райони, които са склонни да бъдат пренебрегвани от чуждестранните посетители. Като цяло туризмът наблизо увеличава приходите, сигурността на туристическите компании чрез намаляване на зависимостта от входящи посетители и намаляване на излагането на международни събития, кризи и проблеми с сигурността. Също така увеличава гостоприемството, размера на пазара и доходите от жителите. В следващото видео ще разгледаме стратегиите, които туристическите компании могат да прилагат за развитие на туризма наблизо.